Митинг 6 е част от автошколите, мотоклубове, превозвачи, близки на загинали при катастрофа и няколко граждански асоциации застанаха твърдо зад идеята за електронен контрол по време на шофьорските курсове. Има и контрадвижение срещу тези идеи. Само преди дни ресорният транспортен министър Красимира Стоянова каза, че започват новите тестове на системата. Мои събеседници в този разговор са Красимир Георгиев, който е в студиото. Първо обаче разговора започваме с Илия Тодоров от Асоциацията за пострадали при катастрофи. Здравейте, господин Тодоров, надявам се, че се виждаме и се чуваме добре. С какво според вас въвеждането на дигиталния контрол на обучението на водачите ще намали броя на инцидентите, ще доведе до по-малко пострадали и загинали при катастрофи у нас? Единият от компонентите, който води до катастрофи и до множество жертви и загинали, със сигурност е това доколко водачите са обучени. Като в тази посока държавата до този момент отправяше стъпки единствено по посока на нейното участие, така да кажем, а именно полагането на изпит. Реално към школите и към това как се дава обучението, колко часове изкарват водачите, какви са те по същността си, къде се кара, дават ли се действително законово разписаните часове за извънградско шофиране, в тъмни условия, автомагистрали, при лоши метеорологични условия. В интерес на истината, към този компонент до момента нямаше реално никакъв контрол. Причината за това е, че всичко се водеше и продължава да се води всъщност на така методи от на хартия. Век, на хартия, тъй като макар и да сме 2024 година, тези методи са като седно сме през 70-те години. Смятате ли, че въвеждането на тази дигитализация толкова много ще промени качеството на обучение, резултата, който се получава при обучението на младите шофьори, че наистина ще има значителна промяна в тази черна статистика? Със сигурност. Промяната няма да дойде бързо, тъй като това е мярка, която е дългосрочна. Тя е с поглед в бъдещето. Не се очаква от утре, ако влезе тази електронизация от следващия ден или от следващата година катастрофите да спаднат напълно, т.е. да спаднат драстично, но неминуемо това е стъпка в правилната посока и в интерес на истината бих казал, че дори е закъсняла. Електронизацията в други сфери върви много по-напред, дигитализацията, и общо взето там, където се изключва човешкия фактор, там, където се изключват възможностите за корупция, за манипулация, за фалшификация, за изобщо човек с човек контакт, резултатите са много добри. Не само в България, а навсякъде и във всички сфери. Аз не мога да си представя какви са аргументите на противниците на това, при положение, че по този начин сивия сектор ще изсветлее, няма да е възможно да съществува. Казвате, ще е ясно кой кого и как обучава във всеки един момент. Именно. И ще остава следа в това. В един по-нататъчен етап ще може да се потърси и сметка на това кой как е обучавал. Да не говорим, че и пазарът също ще може да се намеси като коректив. Със сигурност въпросът е дали Министерството ще застане твърдо зад тази идея или ще се търси някакъв механизъм за нейното поредно отлагане. Благодаря ви много. Продължаваме разговора с Красимир Георгиев. Здравейте, добре дошли и на вас. Здравейте. Защо се налага да правите митинг-шествие, след като Министерството застава зад тази идея? Аз чух буквално вчера или онзи ден служебният министър да казва: да, ето сега 5 месеца тестваме системата, след това 5 месеца ще има и на хартия, и дигитално, след което, ако има някакви проблеми, отстраняваме ги, всичко минава в дигитален режим. Защо ви е това митинг-шествие, след като всичко е ясно? Или поне така изглежда? Ами ние просто се чувствахме длъжни да покажем на обществото, че има и друго мнение, което се базира на база на реалностите в днешно време
че има и друго мнение и друго мислене относно това, че сме на първо място по брой на убити на 1 милион души население в целия Европейски съюз. Нали разбирате, че там, където няма една шепа кресловци, които по презумпция да са против, не знаят за какво, но са против, тези кресловци винаги са ощетени, винаги им се нарушават техните права, без да мислят за правата на останалите. В тези държави, които няма такива кресловци, те са много далеч от първото място по брой на убити. Сега вие говорите за контрапротеста, който имаше след като приключи вашето мероприятие. Опитвали ли сте се да говорите с тази една шепа хора, за които вие споменавате, да чуете какви са техните доводи? Представете си пък, че се роди някаква брилянтна идея между вас и тях. Ами, разговаряли сме и по този повод, че ето тук в моя телефон мога да ви покажа писмото на техния вожд, господин Йонко Иванов, до министъра на транспорта от преди 10 години, където той много категорично заявява, че трябва да има дигитализация в обучението, да има електронен регистър, да има трудови договори на инструкторите, всичко това, което го няма в момента. И той категорично застава за позицията си в това писмо, че това ще доведе до подобряване безопасността на движението и до по-малко брой на убитите на пътя. Извинявам се. Интересно, този шеф на инструкторите, не знам кой го провъзгласи за такъв, дали си спомня това писмо и какво е наложило промяната в неговото мнение? Дали промяната не се дължи на някои такива комерциални интереси, от рода на това, че не могат да се раздават със сивия сектор? Може би аргументите са им такива, че трябва да има сив сектор. Но ако те говорят за корупция и за лобистки интереси, ако се дигитализира обучението и изобщо, където има дигитализация, то Естония трябва да е най-корумпираната страна в Европейския съюз. Сега, като казвате обаче сивия сектор и по някакъв начин насочвате, че тази шепа хора са част от сивия сектор, допускате ли, че държавата е проверявала тези автошколи, че нещо е замитано под килима, че някой се затваря очите, за да съществува по този начин? Това последното, което казахте, го допускам. Да, държавата е проверявала дотолкова, доколкото си е затварял очите, следствие от това, че нейни служители, които извършват проверката, са получили някакъв стимул. Проверката да е положителна. Но аз ще ви кажа, ето тук във вашето студио ще го кажа за първи път, защото това всеки може да го направи. Една наша група от асоциацията реши да влезе в сайта на агенция по вписванията и да види тези така наречени 7 организации браншови, а те всъщност е едно и също нещо. Защото ние АКАП, ако решиме да си направим всеки наш член по една такава организация, ще имаме сигурно 50 НПО-та. Но проверихме в агенция по вписването и от тези 7, само 2, що годен могат да се впишат в графата редовни и както го изисква закона, са внасяли годишни финансови отчети, годишни отчетни доклади, актуален списък на членската маса. Ето ви, ако сега решите да влезете в някоя от тях, за някоя от тях в агенция по вписването, вие не можете да разберете с какво се издържа тази организация, дали има членска маса или са на принципа, на който работят в обучението One Man Company. Добре, като говорите за съмнение за корупция, за всичко това, което сте видяли, подавали ли сте сигнали в прокуратура, в контролни органи? До кой да подадем сигнали? До тези, с които те са акционерно дружество, ОД. До тях ли? Значи, казвате, че държавата няма механизъм да спре сивия сектор ли? Ами така е. Така е, защото вижте сега, в България така са направени нещата. Една и съща институция, нарича се Изпълнителна агенция автомобилна администрация, издава разрешителното за учебна дейност. Тази организация провежда изпитите и тази организация осъществява контрол върху тези две дейности. На кой да се оплачате? Ако аз се оплача от вас, примерно на управително тяло на ОНР, тук ще има реакция, защото тук не е държавно. Но там
оплакваме се на Кунчо Вълчо от Кунчо Вълчо. Така излиза. Е, това означава, че този модел, ако правилно ви разбирам, никога няма да бъде изкоренен. Ами ние не храним големи надежди, но въпреки това трябваше да изразим нашата гражданска и обществена позиция. Видя се разликата в двете мероприятия. Хората можаха да добият представа кой какво иска и да се направят съответните изводи. Значи за тях е по-важен техния интерес, инструкторски, а не интереса на курсиста, не е интереса на обществото, не е интереса на държавата. Добре, ако наистина се случи това, което казва министър Стоянова, 5 месеца тестове, след това 5 месеца двоен режим, т.е. след 10 месеца допускате ли, че наистина електронната система вече може да работи на пълен капацитет за всички? Или ще се намери механизъм за поредно отлагане? Ами аз ще ви кажа, тяхната тактика и за сега е успешна, е тактиката на тупане на топката. Тук ще казваме, ние не сме против, но трябва да се изпълнат тия условия, трябва да се направи това първо, това второ, това трето и след петото, което ще направим, тогава да сме за дигитализацията. Като разчитат, че в България общо взето на няколко месеца се сменят правителствата и така тяхната тактика на тупане на топката за сега е успешна. Само, че рано или късно всеки си плаща сметката. Аз съм убеден, че и те ще се платят, това е гаранция, защото колелото на историята не може да спре да се върти. Това е едната част от спора. Другата част, около която виждам поляризиране на мненията, се ограничаването за 4 явявания за 6 месеца. Ако това ограничение остане, то какво ще даде? Ще каже стоп на тези, които не са добре подготвени? Разбира се, това ще доведе до следващото, че всеки кандидат ще иска да се явява подготвен на изпит, което в момента не е така. И тези така псевдоинструктори, не всички са такива, искам да уточня, има много сериозни колеги, безкрайно добри професионалисти, но тези, които бяха днес, трудно намирам такива, те явно не правят разлика между обучение и изпит. И сега за тяхно сведение ще им кажа, че изпита е средство за оценка на уменията и знанията. А обучението е обучителен процес. Това е процес на обучение. Ама изпита е финала на едно обучение. Нали? Ако издържиш изпита, се предполага, че си се научил. Така. Но трябва да настъпи финал на обучението и тогава да отидете на изпит. Финала на обучението, ето сега тук е другото разковниче, отпадането на вътрешните изпити. За или против? Ние сме против. Защото това също е в интерес на инструктора и в ущърп на клиента, на гражданина. Сега, ако вие искате да отидете на изпит пред ДАЙ, вие как ще бъдете сигурен, че имате необходимите знания и ще отговорите на съответните критерии за оценка да? Как? Откъде ще го разберете? Сега, против са тези, които нямат учебен център. Не е тайна. Може би една голяма част от днешните така протестиращи нямат кабинети, нямат офиси. На тях всичко има в багажника на автомобила. Вие как си представяте един вътрешен изпит по теория в един багажник, колкото и да е голем на един автомобил? И как да бъдат за вътрешния изпит? Ви знаете ли, че те пишат в учебния картон листовка номер 3? И то отдавна вече няма хартиена листовка и няма такъв номер. Добре, какво очаквате, финално изречение, какво очаквате да се случи? Да минат ли тези промени или по-скоро негативно реалистично настроение, че няма да се случи за пореден път? Господин Абрашев, ние, нашата асоциация, винаги сме били оптимисти и никога не сме се отказали. Показахме им днес също една организация какво може и какво не могат 6 такива или 7 за тяхно сведение. Но ние сме оптимисти, тъй като общественото мнение вече все повече набира скорост и няколкото проучвания на социални агенции показват, че има много голяма разлика в полза на тези, които подкрепят дигитализацията и подкрепят реформите в обучението и в изпитите. И аз смятам, че сегашното ръководство и не само сегашното и бъдещите, ръководство на Министерството на транспорта, трябва да се съобразят с общественото мнение и да си направят добре сметка с кое искане да се съобразят. С това на обществото или с това на група хора, които
не искат статуквото да се промени. Вероятно с това, което би довело до по-малко жертви на пътя, който и да е механизм. И тогава дигитализацията няма разумна алтернатива. Еми, да видим дали така ще се случи. Както казва министъра, всичко ще върви в този срок. Благодаря ви за участието. Това е финал на предаването днес. Пожелавам ви спокойна вечер. Вижте прогнозата за времето и централните новини сега.